Сега съм ми го забръкал, което на врачански значи най-учтивото добре дошли. Айде, облачайте се. Има 13-та зодия, пустиняк. Мани го този голем пустиняк. Пустиняк в пустинята няма нищо. Нали, пустиняк нищо не става, няма нищо в него. Обаче, примерно, някоя дама, ако е имала хубава нощ с някой, рече, уф, си голем пустиняк бил бе. Което значи, че, че е нещо положително. И между приятели мога да си кажеш, ей, пустиняк. И пък като автоирония. Абе, мани, ма, какво ма фавиш? Мани ще взема си падна на Лабросо. Какво ма фавиш? Да виж, съм пустиняк, 8-ми разряд. И по върха е пуст пустиняк. Особеното чувство за хумор, което има негово величество врачанино и северозападния човек. Врачански е имосказателен. Ако владееш мисленето на негово величество врачанина, той ти струва много, много готин, а не че тия са груби. А ние не сме груби, ние сме едни от най-интересните хора. И като каже някой, ма ние сме такива, такива, такива. Значи готов съм да го изям. Локален патриотизъм. Знаете ли кои са най-важните неща за негово величество врачанино? Не знаете, сега деда ви скъп, ще ви го кажа. Ракията Каманярка, да, Синджирвия. Виното Руйно, да, Пенявлия. Джоджинчето женско, да, Мъзгалия. А дедовицо, да, Чегарвия. И те така те. Хоп, така. Моето готвене е свързано с северо-западния менталитет, с обикновените продукти. Невероятно вкусно е, така. Като почнах да готвя, това е нещо изключително странно. Мама получи инсулт много рано и аз трябваше да я гледам самичък. Всички ни забравиха. Не иска това да яде, не иска онова. На едно място и аз си готвя. Дикам, казвам какво. И това беше 9 години и половина. Щеш, не щеш, забъркваш. Вкусовете и така получи. 8-ми клас, когато бях 7-8 клас. И ме питат какъв ще стане. Аз бех като аутсайдерите, поради много причини, беднотор. И викам, готвачили в семинарията. Баба беше калугерка, магер беше, мама беше баничарка, дедо е бил готвач. Ама аз въобще не съм от тях се учил нищо. Как можахме? Как можах бе? После викам писател. И тия взеха се смеете. Защо бе? Ама аз въобще не съм... И сега нищо имам 6 книги, не искам да ме наричат писател. Пишеш човек, дръскач, както искам. Това са вицовете, това са врачанщините. Тая свършила, тая имам още. Не накарам ли 5 човека днес, каза да спе, значи не съм живял. Ето това ми е като идея за терапия. Най-несериозните хора са тези, които се пишат за сериозни. Играят ролята на сериозен човек. Той нещо крие. Докато за мен най-готините хора, най-качествените са тези, които имат чувство за хумор и за автоирония неумерена. Жените обичат повече хората, където се чувства за хумор, освен тия с парите, да? И около мен много хора. Има, вика, бе, така, има и невести, ма те не че нещо очаква да ги мандръсам. Те искат просто да се докоснат. Значи аз съм длъжен да не се спичам. И най-интересното е, че всички очакват това, да. И когато ме вият, че съм са така нещо, защото аз съм човек. Най-гадното ми е било, когато някой куп добрини зад гърба ти те размазва. Не гледа си в неговата паница. И колкото да ми е тъжно и да ми не е весело, гледам така да не го показвам или пък то тогава най-ми идват най-големите щуроти.
Хората правят пари, аз занимавам също роти. Понеже съм имал много травми, като съм бил шосе, товарач и всекви такива тежки, трудни неща. И всекви операции. Аз се чувствах, като идах в болницата, малко мазохистично, но на мен беше добре. Имам бройки до 12 операции на това, на това, на това. Аз се радвах, защото там някой се грижи за тебе и си на топло, а не бараката, където живеех. Бех решил, че средното си завърша, какво ще е да. Бех туверач, лосер в печетар, в текстилния, пощальон като студент, какво ли не. Ме бевист и накрая директор на училище бех една година. В централно училище два випуска съм извел, начална педагогика имам и специален педагог, две магистратури, разработки имам на тема екология. С хумор се занимавам, пописвам и накрая вече 18 години деца и младежи с увреждане. Просто унизително заплащане беше, много тежки деца, но душа не ми даваше да се махна. Те и сега ми кажа колегата, че се ревави там. Но въпреки, че имах квалификацията си, останах редови там, точно къде си при децата с увреждания. Не съжалявам, по моя идея много неща станаха. Дипломата служи за това, за да имам хляб, иначе тук е строше на ключ. Дали баща ми къде ме удрял, дали там тежката работа може би в товарачката съм бил една от причините, заради която не останах, защото съм хем педагог, хем носач там. И викам, ще изпусна някакво детето, това им остава. Тъгувам си за децата и за професията, ама не мога, човек трябва да се запре. Като работех в дневния център, някой ме попита, ти пусна ли SMS, дедо с кръци или Цветан Доча? Викам, няма пусна никога, знам българска закона. Па как така, не ви те срам. Викам, всеки ден като ходя на работа, аз пускам SMS. Аз не съм представил да бъда полезен на хората. Аз си знам колко хора, дай се притесних, но уважават. Защото знаете, като си прибиван като дете или пък като са те избегнали първата книга, като чете, май много са хубави нещата. Кой е автор? Абе, то на нашия случай. Кво, на то ви? То на ви одеше с кинати дрей, с такова, беше лошо. Какъв е това, бе? Като станах директор на училище, ма то беше шлосер товараж, бе. Щом като то мога да стане, значи, образованието на дома. То нито не знае, нито нищо. Но аз на такива неща с ирония, с една блага усмивка и въобще се правя още по-шашов. В централно училище не работех. Какво правиш тук? Ти парнаджия ли си, метач ли си? Викам, да. Къде поведе това? Викам, много да скъвица, така нема и тук трябва ги извода на Ботев или тук. Я, какво направя? Веднъж така, втори. Абе ти що се базикаш, бе? Ти си бил даскал. Не съм бил никак даскал, па ти бе. Та да им покажа, ми не е дошел Акъла Шашев. И пълно, какво значи да ти дойде Акъла?